И какво става, хора? Аз съм Христо Гензвига и тук с мен са Велко и Мартин. HDD Games и някой. Не ме интересува, бе! HD Games са сигурно клиповете са на 160 пи. Къде 103? Моите са толкова. О, човек. Аз съм в... Маха, мамо! Какъва? Аре стигай, колко пъти ще напиша флай, бе? Аре телепортни се до мене, бе! Чакай. Аре телепортни се да го минаваме двамата. Телепортниш ли? А чек, имам работа в сървъра. Не трябва само да минавам паркур, деца ми ги минава от Аз какво направи, ще ги минава, бе? Паляк. Паляк. Чо? Какъв удар по кръста. О, да, бахтяк така. What the fuck, на какво съм нападнал? Човек, познаваш ли човек, който играе само Майнкрафт? Майнкрафт? Да, някой, който само играе Майнкрафт. Ами аз повечето време играя Майнкрафт. Не, никоя друга игра. Сега. Няма такъв. Няма. Има. Еми как ти ма, за кой не си го намериш? Един от Даскал. Еми добре, играй с него. Такив. Аз просто казвам. Аз вече нещо да ме казвам. Къде е влезна? Къде е влезна, бе? Абе! Абе! Аз съм си в къщата. Не, ти, бе, не ме интересува къде си. Кой аз ли, бе? Не, папа ми. Аре, къде е влезна? Аз ли, бе? Ами да! В Майнкрафт ли, бе? Ма ти си ли? Нали каза, че си влезнал, бе? Ма не, бе, това е... Да! Велка! Но се слушава. Бяка още бия, чума ли? Хора, аз идвам. Хубаво. Велка! Играем ли, бе? Аре, влизаш ли сам? Влизам в Майнкрафта. Моля се, чакай, защото стигна дичи аз и лагва. Още ти. Еми, не. Не! Аре, стига, бе, писна ми вече. Какво е? Няко! Какъв ти лаптопа е? Кое? Лаптопа. Acer. И моя. Окей. Ома, гъбе, тук са глишна. Мама ти. Велка! Ти си виновен. Господи, Велко е виновен, да кажи го. Да го знаеш, господи. Подними се едно. Добре, сега гъмни на този пошеп. Да, какво играеш, бе? Парк Ауър. Минах го. Велко! Зелко. Велко! Сега съм в Майнкрафта. Бах ти. Велко, тук ли си? Зелко, тук ли си?
Зелко, къде си ти? Велко, Умри. тук си. Да, тук съм. То се опита да ме уби неща. Не можеше, момче! Не можеше, кучко! Ти още ли дичата играеш, бе? А? Още ли дича играеш? Не игра съм. То ніч не е едно и също дема. ОПГ, аз игра бъде. И било. То ще гледа дича. Ай, стига, бе! Ай, стига, бе! Ари, уе! Ай, бе! Ари, уе! Ай, бе! Ари, мокни, уе! Ай, бе! ОПГ някакъв там уникален съсим. Това как стане от това никога, бе? Стига, бе! Майка ти! Елко! Зелко. Какво? Нищо, Зелко. Като се стигне, нали ще играем? Насам. Нали, бе? Ако се е стегля, бе, чакай сега, опитвам. Какво обсъждаш с кой? Кому има да обсъждаш дали да изтеглиш или не? А, не, писна ми. Това е incredible. Така е impossible. Incredible, аз пък. Това е impossible просто. Абе, Велко, че как го мина това с кокошката, бе? Да и пак тъпото перо. Минавам от другата страна. Елко, ти играеш и Майнкрафт, бе. Не. Тайно. Гледай, бе! Няма пак, сега даже на кокошката няма спомняйте. Гадно, тъпа кокошка. Кокошка! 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 Кажи. Кокошка. Мана. Знам, че си кокошка. За да ни остане на задния план. Но аз само момчето иска да стане известен. Иска да стане Jay-Z. Да, ама няма със. Няма Нали, Велко? Съжалявам, че така разбихме мечти. Как? Аре. Всеки ям си сладоледа. А и аз, ало сладлите дес. Да? Какъв банан, нали? Не, ванил. Банан. О, ванилов, е такъв от белите. Бял като... От сперма, да. Бял като ванилия. Бял като... Спе. И е бил като съсите. Добре, като го мина този проклет кран. Бял като нас са ни сорт. Чай, сигурно съм само учил половин час на празно 8-та минута. Спираме клипа. Почваме малко.